ответника за подсъдност на делото. Ние считаме, че чрез подписването на това двустранно споразумение, освен другите негови ефекти, имплицитно се включва и се съгласява ответника за процесуалния ред на уреждане на евентуални спорове между страните. Затова продължаваме да твърдим, че според нас делото трябва да бъде заведено пред арбитражен съд пред Българската търговско-промишлена палата. Въз основа на това споразумение, което вече е оспорване истинно, считаме, че и отпада неговото възражение за действие на договорите само между страните и липса на действие спрямо трети лица, освен в предвидените в закона случаи. Всичко, т.е. се концентрира върху доказването, че това споразумение е валидно. Затова ние също ще доведем свидетели, които да потвърдят истинността и валидността на сключеното споразумение и на оспорвания касов бон, явяващ се част. И молим съда да определи, да допусне съдебно-техническа експертиза, счетоводна експертиза, с задачите да определи дали това е документ с невярно съдържание. Експертиза графологическа, която да графологическа експертиза, която да отговори на следните въпроси. Първо, дали положените от ответника това споразумение са... Което да установи истинността на документите, т.е. спорения ответника документ, така се говори. Плюс това да бъдат допуснати по същия, за да докажат същото наше твърдение, че касовия бон е частен документ с вярно съдържание и е истина. Продължаваме да твърдим, че е безполезно за нашия доверител изпълнението. Според нас при неизпълнение от насрещната страна изобщо не може да става дума за института на стопанската отговорност. По повод възражението, че нашите доверители са в неизпълнение, тъй като са платили само две вноските. По принцип, за да могат да се позоват, че са изправна страна, те няма нужда дори да изпълняват, те просто трябва да за това се изисква просто да поискат да изпълнят. А в случая имаме вече две вноски, които е абсолютно нормално след като при тяхното внасяне да не бъдат и при тяхното внасяне не се осигурява ползването на веща, още повече, че Пегас Лизинг дори не е придобил и собственост върху процесите машини, не следва да се счита, че нашата страна е неизправна по тази сделка. Относно това възражение, това е нашето дължника вече е забава, така че това е нашето становище. Още повече искам да кажа, че дори и искам да повторя на нашето твърдение, че за да следва измама за да може да се проведе унищожен договор поради измама, следва да бъде засегната съществена част от сделката, а по тристранното споразумение, което е спорено, но по тристранното споразумение сумата платена първоначално е така или иначе в полза на Пегас Лизинг АД, така че не би следвало това да има съществено значение за сключването на договора, въпреки тъй като те така или иначе ще се ползват от тази облага. Ответниците казаха, че са били заблудени и биха сключили този договор само ако тези вноски са тази 10% сума е платена. Ние ще докажем, че тази 10% сума е платена на основа на експертизата и тогава всъщност това ползва ответника, че той би сключил този договор само ако тези 10% са платени. Ние също твърдим, че те са
платени. И за това споразумение е действително и обвързва ответната страна с всичките си клаузи. Да.